Павлина Петрова, Рейс Офис. Доктор Николай Величков. Награждаването в двата ветроходни класа. Ветроходен клас Б. 7 място яхта Макгрегор, шкипер Радослав Марков, Общински морски клуб Несебър 2000. Моля, заповядайте, за да получите почетни грамоти. Остане яхт клуб Порт Бургас. Пето място яхта Борее, шкипер Петър Димитров, яхт клуб Порт Бургас. Четвърто място яхта Афала, шкипер Стоян Бахчевански, клуб Дорадо. Яхта Мусон, Красимир Брадев, яхт клуб Порт Бургас. Къде е Виктор, бе? Опит. Второ място яхта Лодос, Петко Димитров, яхт клуб Порт Бургас. Его Виктор е там. Айде се. Първо място ветроходен клас Б, яхта Приморско, Валентин Николов, Общински морски клуб Приморско. Класиране при ветроходен клас А Спортен Петерсон. 8 място яхта Мистрал, Димитър Нанев, Спортен клуб Бриз Варна. Седмо място яхта Меч, Боян Костов, клуб Понтус. Шесто място яхта Кей-Стар, Петър Димитров, яхт клуб Капитан Георги Георгиев. Пето място яхта Уили Уили, Евгений Мавродиев, яхт клуб Порт Бургас. Четвърто място яхта Нунки, Александър Калчев, яхт клуб Капитан Георги Георгиев. Трето място във ветроходен клас А, яхта Понтус, шкипер Атанас Иванов, клуб Понтус. Получите и специална награда от яхтен център Върбанов.
Шкипер Михаил Копонов, Общински морски клуб Несебър. Първо място във ветроходен клас А. Яхта Сталимекс, капитан Калин Георгиев, Общински морски клуб Несебър 2000. Браво на Несебър! Победителите ще получат и специална награда от яхтен център Върбанов. Браво, Карика! Само цел отзад не се вижда. Искам да поканя За фото, моля. един много специален човек, който ще връчи голямата награда в това състезание. Господин Георги Мърков, европейски, световен и олимпийски шампион по борба. Той ще връчи купа Виктори на победителите. Яхта Сталимекс, Калин Георгиев. Бихме искали от името на организаторите на Международна ветроходна регата Виктори да връчим две специални благодарствени награди. Благодарствена награда към Булгартабак Холдинг и благодарствена награда към областна управа Бургас. Ще им ги изпратим след състезанието. Сега моля ви за вашето внимание сваляне на флага на Република България и официално закриване на Международна ветроходна регата Виктори.